kidding? Здравейте, потребители, чето сега ще ви покажа как да си направите пиксел арт диамантен меч. Значи, първо правите, нали той меча е легнал, правите ето така. Тук слагате дърво. Тук кафява вълна. Ето така трябва да се получи сега. Правите ето така. И тук така. Ето така. Слагате тук диамантен блок. Сега тук ограждате с сива вълна. Така. Така е така. Сега, тук ето така. Тук се прави острието. Така, значи правите задължително така, иначе няма да се получи. Нали може да има други начини, но аз така съм виждал. И ето ви меча сега. Става да го кръжите така. Така, така, така. И ето го. Опа. Ма грешка. Да, вече имате диамантен меч пиксел арт. И така, тук може да оформите малко. Защото изглежда малко странно. Ето. И ето тук. И това беше от мен. Ето го. И това беше от мен за сега.